Говореха само след съботната вечерня до неделното повечерие и след това мълчаха цяла седмица. Разбираха се с жестове. И понеже старецът беше познал голямата полза от подвига на мълчанието, той и на нас забраняваше да разговаряме помежду си, позволяваше да нарушаваме тишината само поради крайна необходимост. Когато изпращаше някого от нас на някакво послушание извън пределите на нашия исихастирий означава уединена кирия, в която се подвизават безмолвстващи монаси, исихасти, не ни разрешаваше да говорим с никого. Помня, когато се връщах, той винаги строго ме изпитваше, запазил ли съм пълно послушание и мълчание. За нарушаване на мълчанието с 2-3 думи първата ми епитимия беше 200 поклона. И все пак този небесен човек умееше с такова майсторство да изцерява страстите на учениците си, че само от това, че оставаха покрай него, те ставаха други хора. Но малцина оставаха, макар да идваха мнозина. Да остане човек с него не беше лесно. Особено към мое смирение отеческата му любов прилагаше такова възпитание, че навярно на някои, ако биха чули, това би им се сторило невероятно. Например, за 12-те години, през които живяхме заедно, само няколко пъти чух името си от устата му. За да ме назове или да ме пофика, той използваше всякакви оскърбителни думи и всички съответстващи на тях разкрасяващи епитети. Но колко нежност имаше в тези изкусни подигравки, каква свята заинтересованост стоеше зад тези оскърбления. И как е благодарна сега душата ми за тези хирургически намеси и на неговия пречист език. Прекарахме в пустинята достатъчен брой години. Но поради разнообразните трудни условия почти всички се изпоразболяхме. Старецът получи в молитва известие, че трябва да се спуснем по-надолу, което и беше направено. Там климатът беше по-мек, трудовете, по-умерени, и ние дойдохме на себе си с изключение на стареца, той боледува през целия си живот. Може би от поста, може би от трудовете на бдението, от молитвеният пот или от действието на изкушенията. Във всеки случай от всичко това той целият се превърна в една рана. Веднъж го попитах: Отче, защо и сега, след като сте толкова изтощен, пазите такъв пост? И той ми отговори: Сега, дете мое, постя, за да даде нашият благ Бог своята благодат на вас. Но независимо от телесните си болести и страдания той усещаше в себе си такова душевно благоразположение и блаженство, че, затруднявайки се да ги опише, казваше, че сякаш раят е вътре в него. Накрая дойде времето на заминаването му от този свят. Той очакваше смъртта през целия си живот, защото пребиваването му тук беше подвиг, труд и болка. Душата му жадуваше за покой, и тялото също. И въпреки че от самото начало беше насадил у нас отчетлива памет за смъртта, направи ни много силно впечатление това, как той беше се сродил с най-страшното таинство на смъртта. Изглеждаше, че той се готви за празник. Така ясно го известяваше съвестта му за Божията милост. Обаче през последните дни той отново започна да плаче повече от обичайното. Отец Арсений казва, за да го утеши: Отче, толкова трудове, толкова молитви извършихте през целия си живот, толкова плач, и пак плачете. Старецът го погледна и въздъхна. Ех, отец Арсений, това, което каза, е истина, но нали съм човек? Нима зная дали това, което съм сторил, е било угодно на моя Бог. Та нали той е Бог, съди не така, както ние, хората. И нима пак ще се върнем тук, за да поплачем още. Каквото успее да направи сега всеки от нас, това и ще бъде. Колкото поскърби и поплаче, толкова и ще се утеши. Любовта му към Божията майка надхвърляше всякакво описание. Щом само споменаваше името и кратко, очите му вече се изпълваха със сълзи. Той отдавна я молеше да го прибере, за да си почине. И всецарицата го чу, тя го извести 1 месец преди заминаването му. Тогава старецът ме повика и ми посочи какво е нужно да приготвим. Започнахме да чакаме. В навечерието на неговото представяне, на 14 август 1959 година, старецът бе посетен от господин Схинас от Волос. Те бяха големи приятели. Как живеете, старче? Попита го Схинас. Как е здравето ви?
Утре, Саутирис, заминавам за вечната родина. Когато чуеш камбаните, да си спомниш думите ми. Вечерта на всенощното бдение на Успение на Пресвета Богородица старецът пееше, колкото можеше, заедно с отците. На божествената литургия, по време на причастяването с пречистите тайни, той рече, за запас по пътя към вечния живот. Настъпи зазоряването на 15 август. Старецът седи в мъченическото си кресълце в двора на нашия исихастирий, очаква час, а и мига. Уверена е в известието, което му е дала Божията майка, но, като вижда, че времето напредва и слънцето изгрява, започва да чувства нещо като притеснение, нещо като безпокойство от забавянето. Това беше последното посещение на Лукавия. Старецът ме повика и рече, дете мое, защо Бог се бави да ме вземе? Слънцето изгрява, а аз още съм тук. Като виждам, как старецът скърби и вече почти губи търпение, се осмелявам да му кажа, отче, не се огорчавайте, сега ще се помолим и вие ще тръгнете. Сълзите му престанаха. Отците се заловиха всеки за броеницата си, и усилено, на молитва. Не мина и четвърт час, и той ми казва, повикай отците, за да направят поклон, защото тръгвам. Поклонихме му се за последен път. Скоро след това той повдигна очите си към висините и настойчиво се взираше около 2 минути. След това погледна към нас и напълно трезво и с неизразим душевен възторг рече, всичко свърши, тръгвам, заминавам, благословете. И с последните думи той приповдигна глава надясно, 2-3 пъти тихо отвори уста и очи, и това беше всичко. Предаде душата си в ръцете на този, когото желаеше и на когото служеше от младини. Смърт наистина преподобническа. Тя предизвика в нас усещането за възкресение. Пред нас имаше покойник и беше уместна скръб, но вътре в себе си ние преживявахме възкресение. И това чувство не престана. От тогавато съпровожда нашите спомени за вечнопаметния свят старец. От светска гледна точка старецът Йосиф беше неграмотен, беше завършил само 2 класа от началното училище. Но, белгонаучен, той беше мъдър в божествените неща. Университетът на пустинята го беше научил на това, от което най-много се нуждаем, на небесното. Знаем, че селофата на стареца ще принесат полза на монашестващите. Знаем, че ще принесат полза и на подвизаващите се с добрия подвиг в света. А ако принесат полза и на още някого, това знае Господ, и нека устрои той, както е угодно на неговата благост. Във всеки случай всичко това не е лесно дори само да се слуша при липса на мъжествено душевно устроение и не става практика без подвиг и голям труд. Много сме благодарни на всички потрудили се за даденото издание и призоваваме върху всички молитвите на блажения старец. От цялото си сърце смирено молим за прошка за това, че досега не сме изпълнили молбите за животоописание на вечно паметния блажен старец. Архимандрит Ефрем. Когато е писал този предговор, архимандрит Ефрем е бил игумен на светия общежителен манастир, преподобни Филотей, в Света гора.